какво имам е израз от това, би трябвало да бъде израз от това какво мога, на какво съм способен, а не какво имам просто за имане, защото какво имам е наистина пътя към объркотията, защото нали, тогава ти влизаш в този консуматорство, да, консуматорство и то, в това консуматорство няма край. Тоест, ти можеш да поръчваш, мозъкът ти е задръстен. И всъщност, защото там няма край. Тоест, ти не правиш усилия, ти получаваш допамин, не получаваш серотонин. Трябва да работиш за серотонин. Тоест, трябва да развиваш умения. Трябва да кажеш, тук не се справих добре. Я да видя какво мога да направя, за да мога да се изправя добре. Тоест, ако работиш за серотонин, нямаш грижи. Ако работиш за допамин, прецакан си. Така, а сега младежите имат ударно количество с кратките видеа. Доста допамин така. Да, доста допамин, да.